Здравейте, скъпи приятели и верни зрители на канала! Днес ще говоря за една изключително важна тема, която засяга пряко милиони пенсионери и касае вашето финансово състояние. От 1 май влизат в сила промени, които мнозина от вас ще възприемат като истинска изненада. Един нов механизъм за подкрепа, който може значително да подобри качеството на живота ви. Информацията, която предстои да споделя, е критично важна и ви призовавам да изслушате внимателно до край. Тя може да промени ежедневието ви към по-добро, да внесе повече спокойствие и сигурност. Затова моля, не пропускайте нито една дума. Преди да продължим, ако все още не сте го направили, абонирайте се за канала още сега и оставете един лайк. Това е най-добрият начин да подкрепите работата ни и да гарантирате, че подобна важна информация достига до повече хора. Основният проблем, с който се сблъскват голяма част от нашите пенсионери, е постоянното усещане за несигурност и недостатъчност на доходите. Знаем, че много от вас живеят трудно, пресмятат всяка стотинка и се тревожат как ще покрият ежедневните си разходи от храна до лекарства и сметки. Досегашната система, макар и с добри намерения, често създаваше пречки и бюрократични лабиринти, които правеха достъпа до допълнителни средства труден, а в някои случаи на практика невъзможен. Много пенсионери се чувстваха пренебрегнати, особено тези, които продължаваха да работят след пенсиониране или пък имаха дълъг трудов стаж, но въпреки това получаваха минимални пенсии. Липсваше гъвкавост, липсваше индивидуален подход, а критериите за получаване на различни социални добавки често бяха толкова строги и объркващи, че хората просто се отказваха да търсят своите права. Имаше много случаи, в които дори след години работа и редовни вноски, пенсионерите се озоваваха с пенсии, едва надвишаващи прага на бедност, без ясна перспектива за подобряване на ситуацията. Нещо повече, механизмите за автоматично преизчисляване на пенсиите, особено за работещите пенсионери, не винаги отразяваха справедливо техния принос и продължаващата им трудова дейност, което водеше до демотивация и усещане за несправедливост. Какво се променя от 1 май? Ето тук идва голямата новина и изненадата, за която говоря. От 1 май влиза в сила нов регламент, който разширява възможностите за преизчисляване и получаване на социални добавки за значително по-голям кръг пенсионери. Най-важното е, че се въвеждат по-гъвкави критерии за отпускане на допълнителни средства, които отчитат не само размера на пенсията, но и продължителността на трудовия стаж, наличието на определени категории заболявания, а също така и актуалното семейно и материално положение на пенсионера. До сега фокусът беше предимно върху официално установения праг на бедност и минималната пенсия, но новият подход признава стойността на дългогодишния труд и нуждата от по-справедливо разпределение на социалната подкрепа. Целта е да се гарантира, че никой пенсионер, който е допринасял за обществото през годините, няма да остане без достоен доход. Това е опит да се компенсират пропуските на миналото и да се осигури по-стабилна основа за всички, които са заслужили своето спокойно пенсиониране. Нека разгледаме в детайли какво точно трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой не. Този нов регламент засяга няколко основни групи пенсионери, като предлага конкретни механизми за подкрепа. Първата и може би най-голяма група са пенсионерите с ниски доходи, независимо дали са работили доскоро или не. Ако вашата пенсия е под определен праг, който е ревизиран нагоре, ще имате право на допълнителна добавка. Например, ако досега прагът за подпомагане беше 400 лева, сега той може да бъде повишен до 480 или дори 500 лева, което означава, че много повече хора ще влязат в обхвата на подкрепата. Например, баба Стоянка, която получава пенсия от 420 лева и досега не се е квалифицирала за никакви добавки, сега ще може да кандидатства и да получи допълнителни средства, които да достигнат до новия минимален праг от 480 или 500 лева. Това е съществено, защото тези 60-80 лева на месец могат да направят голяма разлика в бюджета и за храна или лекарства. Нещо повече, новите правила вземат предвид и специфични житейски ситуации, като например самотни пенсионери, които нямат подкрепа от близки, или такива, които имат високи разходи за лечение на хронични заболявания. В тези случаи дори и пенсията им да е малко над общия праг, може да им бъде отпусната индивидуална помощ.
Втората ключова група са работещите пенсионери, които досега се чувстваха ощетени. Дълги години те продължаваха да работят, правеха осигурителни вноски, но преизчисляването на пенсиите им не винаги беше справедливо или достатъчно. Новият регламент въвежда по-чести и по-справедливи автоматични преизчисления за работещите пенсионери, които ще отразяват по-адекватно техния принос. Например, дядо Петър, който работи като портиер вече 7 години след пенсионирането си, досега получаваше символични увеличения. От 1 май неговата пенсия ще бъде преизчислена по нова формула, която отчита не само сумата на вноските, но и продължителността на допълнителния стаж. В резултат на това, неговата пенсия може да се увеличи не с няколко лева, а с 30-50 или дори повече лева, което е значимо подобрение. Това стимулира хората да продължават да работят, ако имат желание и възможност, без да се чувстват наказани за своята активност. Това също е важно послание към обществото, че трудът на възрастните хора е ценен и трябва да бъде възнаграден подобаващо. Третата група са пенсионери с дълъг трудов стаж, които обаче по различни причини не са успели да натрупат високи осигурителни вноски през целия си живот. Например, хора, работили в селското стопанство, в културата или в други сектори с традиционно по-ниски заплати. За тях се въвеждат специални коефициенти или добавки, които компенсират ниската база за изчисляване на пенсията, като се отчита дългогодишният им принос към обществото. Представете си Леля Мария, която е работила 40 години като учителка в малко село. Въпреки дългия стаж, пенсията й не е много висока, заради по-ниските заплати в миналото. Сега, благодарение на новите правила, нейната пенсия ще бъде ревизирана с оглед на дългогодишния й стаж, което може да доведе до увеличение от порядъка на 20-40 лева месечно. Това е признание за нейния дълъг и достоен трудов път, независимо от размера на конкретните осигуровки. Кой не бива да се притеснява? Ако вашата пенсия е над средната за страната и вече получавате различни видове социални помощи, вероятно тези промени няма да ви засегнат пряко с допълнителни увеличения. Но дори и в този случай е важно да се запознаете с новите правила, тъй като те могат да оптимизират или опростят процесите, свързани с вашите доходи. Например, може да се окаже, че вече няма да е необходимо да подавате определени документи ежегодно, ако преди това е било така, или пък някои административни процедури ще станат по-бързи. Сега да преминем към изключенията, скритите капани и неочевидните нюанси, които е изключително важно да разберете. Всяка нова регулация, колкото и добронамерена да е, може да има своите подводни камъни. Едно от основните изключения е свързано с общия размер на доходите. Новите добавки са насочени към хора с по-ниски пенсии и общи доходи. Ако, например, пенсионер получава висока пенсия и освен това има значителни доходи от наем на имот или други източници, то той вероятно няма да се класира за тези нови допълнителни средства, тъй като целта е подпомагане на най-нуждаещите се. Важно е да се отбележи, че при кандидатстване може да се изисква декларация за всички доходи на домакинството, не само за пенсията. Това е превантивна мярка срещу злоупотреби. Ето един пример за неочевиден нюанс. Представете си, че госпожа Георгиева получава пенсия от 550 лева и живее сама. Според новия праг от 480 лева тя не би трябвало да се класира, обаче тя има хронично заболяване, което изисква скъпи лекарства месечно, около 100 лева. До сега това не се взимаше предвид. С новите правила, ако успее да докаже тези си разходи с документи от аптека и лекарски предписания, може да получи индивидуална добавка, която да компенсира част от тези разходи, въпреки че пенсията е над общия праг. Това е пример за гъвкавостта на новия регламент. Друг капан може да бъде свързан с бюрократични забавяния. Въпреки че целта е да се опростят процедурите, при въвеждането на нови системи винаги съществува риск от претоварване на администрацията. Затова е важно да сте информирани, да подавате документите си на време и да следите статуса на заявлението си. Не разчитайте на пасивно изчакване. Ако не сте сигурни, че се класирате или имате съмнение относно документите, по-добре е да подадете заявление и да изясните нещата с компетентните органи, отколкото да пропуснете възможност. А също така имайте предвид, че тези изненади не винаги са автоматични. В някои случаи, особено за индивидуални добавки или по-сложни преизчисления, може да се наложи активно да подадете заявление и да предоставите допълнителни документи. Не очаквайте парите просто да се появят в банковата ви сметка без никакво действие от ваша страна.
Точно затова е толкова важно да гледате това видео и да следвате съветите, които ще ви дам след малко. Например, ако сте работили в чужбина за определен период и имате право на чуждестранна пенсия, но тя не е декларирана или не е била взета предвид при предишни изчисления, сега може да е моментът да я легализирате и да я включите в общия си доход. Това може да ви донесе както ползи, така и да повлияе на правото ви на български добавки. Всички тези нюанси трябва да се изяснят индивидуално. Практически съвети, ето какво трябва да направите стъпка по стъпка, за да се възползвате максимално от тези промени. Първо и най-важно, не отлагайте. Информацията е нова и трябва да действате своевременно. Първа стъпка, проверете текущото си състояние, определете точния размер на вашата пенсия, както и всички други доходи, които имате от наеми, допълнителна работа, дивиденти или други източници. Съберете всички документи, свързани с тези доходи за последните 6 или 12 месеца, както и такива, които удостоверяват вашето семейно положение. Например, ако сте самотен пенсионер, това е важна информация. Втора стъпка, съберете необходимите документи. За да кандидатствате за тези нови добавки или за преизчисляване, ще ви трябват следните основни документи. Лична карта или друг документ за самоличност. ДУАС, пенсионно разпореждане или друг документ, удостоверяващ размера на вашата пенсия. 3. Трудова книжка или УП2, УП3 образци, удостоверяващи вашия трудов стаж и осигурителен доход, особено ако сте работили след пенсиониране. Ако сте работили на няколко места или имате непълни данни, съберете всичко, което може да докаже вашия трудов стаж. 4. Документи, удостоверяващи други доходи, ако имате такива. Това могат да бъдат договори за наем, банкови извлечения или други декларации. 5. Медицински документи, ако страдате от хронични заболявания и имате високи разходи за лечение, епикризи, рецепти, фактури за лекарства. Те ще послужат като доказателство за специални нужди. 6. Банкова сметка, на която да бъде превеждана добавката. Уверете се, че имате актуални данни за банковата си сметка, включително ИБАН. Трета стъпка. Къде да отидете и какво да напишете? Има няколко основни места, където можете да подадете заявлението си. Териториалните поделения на Националния осигурителен институт, НОИ. Това е основната институция, която се занимава с пенсиите. Отидете до най-близкото поделение по местоживеене. Там ще получите формуляр за заявление, ДУАС, центрове за административно обслужване или многофункционални центрове за услуги на гражданите, МФУ. В някои населени места те предоставят комплексни административни услуги и могат да приемат и обработват заявления за социални помощи и пенсии. 3. Онлайн. Ако сте технологично грамотни и имате електронен подпис, можете да проверите дали има възможност за подаване на заявление онлайн през единния портал за електронни административни услуги или уебсайта на НОИ. За сега обаче, за по-сложни казуси и приложения, личното присъствие е за предпочитане. При подаване на заявлението ще трябва да попълните стандартен формуляр. В него подробно ще опишете всички ваши доходи и ще приложите събраните документи. Бъдете максимално точни и изчерпателни. Ако имате въпроси или не сте сигурни как да попълните определена секция, не се колебайте да попитате служителя. Тяхно задължение е да ви консултират и да ви помогнат. Четвърта стъпка – следете статуса на вашето заявление. След като подадете документите си, ще получите входящ номер. Използвайте го, за да следите статуса на вашето заявление. Можете да се обадите по телефона в съответната институция или да проверите онлайн, ако има такава възможност. Не се притеснявайте да попитате защо има забавяне или какво е необходимо. Ако възникнат допълнителни изисквания, бъдете упорити, но учтиви. Не забравяйте, че тези промени са насочени към подобряване на вашето положение и е във ваш интерес да се информирате и да действате. Не пропускайте тази възможност. В заключение, скъпи приятели, от 1 май ни очакват важни промени в системата за подкрепа на пенсионерите. Тези промени имат потенциала да донесат така необходимите допълнителни средства на хиляди семейства, да облегчат ежедневието и да върнат усещането за достойнство и справедливост. Не чакайте някой друг да ви каже, а вземете нещата в свои ръце, информирайте се, съберете документи и подайте заявление, ако смятате, че имате право на това. Вашето финансово благополучие е важно. Аз вярвам, че споделената днес информация ще бъде полезна за много от вас. Моля, споделете вашето мнение в коментарите отдолу. Какво мислите за тези промени? Очаквате ли да ви засегнат? Всеки коментар е важен и помага на нас и на другите зрители. Ако видеото ви е харесало и сте намерили информацията за полезна, моля, оставете един лайк. И разбира се, ако все още не сте го направили, абонирайте се за канала, за да не пропускате бъдещи важни видеа. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!